Здравейте, уважаеми зрители, с предаването Кота Спор. Традиционно, което го правим в студиото на Кота Спорт, след мачовете на Левски на ЦСКА. Вчера и двата отбора победиха. Очаквано, повече за Левски и за ЦСКА, разбира се, беше очаквано. Но имах се предвид така психическия срив, най-вече след загубата от Лудогорец, или очаквания психически срив. Както и това, че Хебър се бори за оцеляване с зъби и ногти. Се очакваше мача в Пазарджик да бъде по-труден, а той се оказа, може би, най-лесният мач на ЦСКА през този сезон. Но, като че не това е толкова най-важното, треньорите се казаха своето, има още 6 мача всъщност. 6 финални мача на практика за червените, за всички отбори на практика. Сега Саша Ильич коментира, че диша във врата на Лудогорец армейския отбор. Сега, аз предпочитах Лудогорец да диша в врата на ЦСКА, но не се получи така. Така иначе армейците са изоставащи. Предстоят им един мач от редовния сезон и 5 от плейофите. При които срещи всяка грешка може да бъде фатална. Има още един директен сблъсък с прекия съперник Лудогорец, има и с Левски важен мач. Въобще всички мачове са трудни от сега така. Не че до сега има много лесни. Всъщност, както казах, най-лесният беше вчера в Пазарджик. Днес, точно на 5 май, се навършват 75 години от създаването на прото-клуба на ЦСКА. Всъщност, септември при ЦДВ. Септември при Централен дом на войската, който по-късно се нарича ЦДНА. След това различните абревиатури, за да се стигне в момента до ситуацията да има два клуба с абревиатурата ЦСКА, ЦСКА София или както се изписва ЦСКА – София и ЦСКА 1948, които играят в Висшата лига, Висшата и Бетлига и са един до друг, второ и трето място. Нямам време за коментари защо се стигна до тази ситуация. Мога само да кажа, че можеше да си остане автентичният ЦСКА, който фалира, можеше да има така, един погасителен план, който да поетапно да се покриват дълговете натрупани. Разбира се, никой не иска да покрива дългове натрупани по идиотски начин и с така реално заради схеми на крадене от клуба и източване. Това е нормално, но в същото време, ако това беше направено, собствениците на ЦСКА щяха да бъдат издигнати в пиедестала. Но не беше направено и по една друга причина. В момента има два клуба с името ЦСКА. Жоро, нищо ми е работа, но той пак пъти не е малко дългове на фалиралото дружество, е, така че... Това е другия парадокс, че явно Гриша Ганчев пъти 8 милиона и половина за емблемата. Стари дългове, безумни от нали, старото дружество, което... Аз, доколкото помня, беше изготвен погасителен план с по 1 милион на година за 30 години или нещо такова, което мисля, че нямаше да е особен проблем за Гриша Ганчев. То не е само може да си генерира тези приходи. Имаше начин да не говорим, че имаме по-сериозна фенска консолидация. Не че сега има малка подкрепа, но пак имаше бойкоти, разделения и така нататък, така нататък. Абсолютно съм съгласен с теб. Това си е моето мнение, че трябваше да се приеме един погасителен план, колкото е да е неприятно и трудно, както Левски се опитва да се справи. Трудно, но успява. Не без помощта на привържениците. И ето подавам ти елегантно топката да продължиш ти. И няма ли аз? Толкова ли ти биш? 75 години, ЦСКА, какво да кажа още? Казва, че ситуацията за футбола във футболните клубове е доста така деликатна. Всъщност, да, мога да поздравя ръководството за това, че има проект и намерение да строи нов стадион, дай Боже това да стане факт. Поне анонсираният проект е нещо така вече съвсем ново и модерно за българската история. Дори по-модерно е това, което беше направено в Пловдив и в Разград. Така че дано черните краски да са останали назад. Баскетболният отбор набира скорост, волейболният също е на едно доста прилично ниво. Марката ЦСКА все още съществува и е така в силните челни позиции на българския спорт. В индивидуалните спорта нещата са по-трудни, но те навсякъде са така. Там навсякъде е така. Просто защото при тях остават трохите от финансирането, спонсорите нямат такъв интерес и най-вече няма реална държавна политика по отношение на спорта. Всъщност, това трябваше да бъде основното в прехода. Едно от малките неща на старата система беше на отношението към спорта. Точно това беше на практика унищожено. Заедно с всички бази, заедно с кадрите, ако щете, заедно с
интелектуалния, човешкия фактор. Не, че нещо ма са по-отплесна. Ами, да. Ти ми подаваш топката, аз реших да дриблирам прекалено много. Затова, нека да преминем към Левски, които постигнаха всъщност поредна победа и поредна победа с без подопуснат гол. И Пасо, че... и Пламен Андреев са така да става един от вратарите и така. Може би ще направи рекорд на Гинес, така излиза. Ми, доколкото гледах статистика, вече задумява доста големи имена в, вратар, в родното вратарство по брой минути без допуснат гол. Груби сметки, ако не ме лъжа, паметта показва, че ако следващите два мача се Левски не получи гол и на вратата е Пламен Андреев, той ще задмине дори Димитър Иванков. Пак казвам, това е по, по памет, не, не претендирам тук за точност, но, но там някъде. Иванков беше направил 1000 минути. Да, да, да. И повече 1100 ли. Не, нещо, нещо такова. Пак не претендирам тук за, за абсолютна точност, цифрите не са ми най-силната страна. Но при всички положения за то, то е дете на 18 години, все още ученик, поредица от толкова сухи мрежи не е никак за, за подценяване, но всъщност за, за похвала пък е не само Пламен Андреев, ами целият отбор на Левски. От защитниците преска... Пламен Андреев не ли е капитан в момента? Да, да, да. Станимир Стоилов от момента, в който се завърна в Левски, каза, че вратарите ще бъдат юноши на, на клуба и капитани на, на отбора. В началото, естествено, Ники Михайлов беше титуляр, той беше и капитан. След това, в момента, в който Пламен Андреев захапа, да го кажем така, титулярното място, той ще е неизменният капитан на Левски. Като капитан на Левски триумфира и с купата на България, спечелена след победата си на 0 на ЦСКА София. За сега понася много добре тежестта да бъдеш капитан на Левски, но пак казвам, това е заслуга на целия отбор, тъй като целият отбор играе и в двете фази на, на играта. Ако му излезат, ако отбора допусне да му излезат 4-5 човека противници сами срещу него, едва ли ще има особено голям шанс да, да не допусне гол. Та похвали наистина в това отношение за, за целия отбор, за тренерското ръководство. Нека да отдадем заслуженето и на Станимир Стоилов, който все пак проектира този отбор. И, и Елин Топозаков, смятам, абсолютно разумно каза, че няма да променя нищо като тактическа постройка, като изчистване на, на титулярния състав. Ето, той не прави никакви резки промени и отбора продължава в една възходяща линия, освен на, на, на победи и на, на добра или айде най-малкото не е лоша игра, но, но мисля, че Левски лека по лека преодолява шока от напускането на Станимир Стоилов и от мач на мач се забелязва все по, по-добра игра. Вчера срещу Септември се видя, че да продължа пак за, за сухите мрежи, че и с 10 души Левски може да, да не допуска гол, което е наистина изключително похвално. Освен това, не само, че не допуснем с 10 души и вкара гол, което... Не виждаш картона на Краев? Ми, Жоро, от това... Нека я четах похвални слова към референа. От това, което четах като мнение на бивши съди, на, съди, на, на съдийски специалисти, да го кажем, картона си е бил червен, склонен съм да се съглася, макар че личното ми мнение е доста по-различно. Виждали сме за къде-къде по-груби влизания или да, да се вдигне жълт картон, или в някои ситуации даже и да, да се подминат, ако предположим, че съдията не е видял добре ситуацията. Но да, разминавали са и много по-лоши влизания с по-малки наказания. А пък картона на, на Филип Кръстев за мен е най-меко казано силно пресилен.
Интересното е, че, че точно той имаше 4 жълти картона и сега с това пропуска следващия матч с Локомотив Пловдивта. Левски остава без двамата си водещи полузащитници. Така че на, на Лалута само след няколко дни се очертава повече от тежко гостуване. Не искам да влизам в някакви теории на конспирациите, защо точно този съдия свири мача, защо показа червен картон на края, защо показа жълт картон, който по една случайност се оказа пети за Филип Кръстев. Но и други такива отсъждания имаше, най-меко казано, спорни, но дайде да, да, да приемем, че аз не съм, не да приемем, аз не съм съдийски капацитет. Тези, които трябва да дадат оценка на съдиите, са, са му дали отлична оценка. Окей, приемаме, приемаме, че е така и не задълбаваме повече. Левски показа, че може да се справя и без основни футболисти, макар пак да казвам, в момента Андриан Краев е наистина един от най-важните футболисти на Левски, Филип Кръстев също, така че със сигурност ще бъде изключително трудно. Още повече, че няма и много избор в, в тази зона. Ясни са вече и титулярите, кои, по-точно кои ще, ще заместят двамата отсъстващи на Лаута. Но за, за мача няма по толкова да разсъждаваме и да теглим лукуми. Заслужена победа на Левски. Надявам се да, да бъде последвана от такава и на Лаута, за да приключи редовния сезон по един подобаващ начин. По-скоро да, да кажем няколко думи, макар че всичко възможно е казано и изписано за, за мен лично. Най-великия български футболист Георги Аспарухов. Вчера отбелязахме 80 години от рождението му. Беше, имаше през целия ден различни инициативи, с които се отбелязва този, можем да го наречем, празник, защото наистина би трябвало не само за Левски да, да бъде празник, а за цяла България, че именно в нашата държава се е родил този футболист, живял е, творил е по терените на България и на, на света. Мисля, че наистина целият български народ трябва да, да бъде щастлив, че, че Георги Аспарухов е, е българин и, и се е състезавал за, за български отбор и е защитавал цветовете на националния отбор по футбол. Феновете се постараха, макар че ми се искаше точно в, в този ден да е малко по пълен стадион, но в никакъв случай не е лоша посещаемост. В 80-та минута, в чест на 80-та годишнина, огнено шоу в сектор Б, заря. Нека не, да не пропуснем, че преди мача пък се поде инициатива, тя от много време, не от вчера, за изграждане на паметник на Гунди от Националния клуб на привържениците на Левски. Направи се първа копка, показа се макет как ще изглежда, но пак казвам, каквото и да, да кажем за Гунди, все, все ще е малко и, и няма да е някак се достойно за това, което е представлявал и като футболист, и като човек. Все пак много една новина, интересна според мен. Ще се прави игрален филм за него. Да, игрален, това... не документален. Това... което може в нашите игрален. И продуцентите ще са Иван и Андрей. Аз мисля, че и, и документален. Документално тема няколко. Интересно и опитното ще бъде, аз бил гледал с голям интерес този филм, ще бъде игрален филм. Ами... като започва, като проект започва, по идея и инициатива на Иван и Андрей, предполагам, че той ще получи доста така съдействие на цялата левскарска общност. Ами дай Боже да...
Аз лично не мога да се представя кой ще влезе в ролята на... Има го актьора вече. Знам, те го съобщиха, че го има актьора, но някак си не мога да се представя, че някой може да влезе в ролята на Гунди, на Левски, на такива светини. Ами... Но дай Боже наистина да е един успешен продукт. Поне интересен такъв като замисъл. Интересен ще бъде и рекурсен. Аз мисля, че се прави за първи път в България това нещо. За никой друг футболист не е правен игрален филм. Почертавам игрален. Ами... Може би е най-малкото, което заслужава Георгия Спарухов. Иначе, както се казва, дайте ни празници, да откриваме стадиони, да отбелязваме годишнини. Тогава явно ни върви, бием наред, дай Боже, ако още някой има да освещава стадион или нещо такова, явно с удоволствие ще откликваме да може да трупаме точки. Това е естествено в кръга на шегата. Но наистина вчера се получи хубав празник. Аз не мога да кажа достоен за Гунди, защото едва ли има нещо достойно за това, което е представлял, но наистина се почети по един изключително подобаващ начин. Имаше пуснати от клуба артикули. През цялата седмица имаше една графика, от която се разкриваха различни елементи в последователни дни. Пак ще спомена и първата копка на паметника. Наистина той заслужава всичко това и много повече, но както се казва, колкото толкова, важното е, че Гунди не е забравен и вярвам, че никога няма да бъде забравен, защото това е една любов, предавана от поколение на поколение, една легенда, предавана от уста на уста. И съм убеден, че докато има и един левскар на тази земя, Гунди никога няма да бъде забравен.